се роди 10 години след освобождението. Отначало го наричаха Виш педагогически курс, после Висше училище, накрая университет. Децата му няколко пъти ходиха на война. Политиците няколко пъти го затваряха, убиваха негови професори, унищожаваха книгите му. Но той винаги възкръсваше. И винаги е изглеждал млад. Дори сега, когато е на 130. Очаквайте Пътят към светлината. Документален разказ за историята на най-старото висше училище по българските земи.